Здравейте! Аз съм Жустин Томс и искам днес да ви разкажа за това какво означава SERP. Едно понятие, което оптимизаторите обичат да използват и най-вероятно вие нямате точно представа за какво ще ви послужи, но ако се чудите защо понякога при търсене резултатите във вашия конкретно браузър не са точно същите, каквито са при останалите, може би именно думичката SERP ще ви даде отговор. SERP е всъщност абревиатура от Search Engine Page Ranking или класациите, които се дават при търсене в търсачките, най-вече в Google, разбира се. И много важен тук елемент е да знаете, че всъщност при еднакви търсения вашия браузър запомня това, което търсите и ви дава индивидуални резултати. Тоест, ако вие прекалено много натискате на конкретни линкове, тези линкове започват да ви се класират на по-добри позиции от останалите. Често срещана грешка е да гледате как се класира вашия бизнес или вашия уебсайт в Google и да търсите почти ежедневно през Google, кликайки на тези линкове. Това вече деформира резултатите на вашето търсене и трябва да го имате в предвид. Ако искате подробности по тази тема и по всички останали, разбира се, знаете къде да ни намерите. Ние сме на www.abcbg.com или просто ни се обадете, за да пием кафе и да говорим за всички възможности за вашия уебсайт.